Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега ще се спра на имейла, който е изпратил Ростислав Радев, който се интересува от това, възможно ли е наистина през 2017 година с отношението на силите да се промени драматично и Скудерия Ферари отново да бъде водещият отбор. Също така вече като под въпроси, това ново съотношение на силите да се получи като резултат от някои допълнителни възможности, които Ферари биха могли да използват, ако, например, са имали цялата информация за това как ще се променят правилата преди останалите отбори или пък използват много по-голяма степен, дори неограничено тунела за изследвания аеродинамични на отбора на Хас. Темата е наистина много интересна от гледна точка на няколко фактора. Първо, дали можем реално да очакваме някаква промяна на съотношението на силите през 2017 година, предвид онова, което има всеки един отбор като ресурс, който би могъл да вложи, за да развие колата си за следващата година. По принцип, винаги при промяна на правилата, балансът на силите би могъл да се промени. Просто всичко зависи от това действително кой в каква посока ще избере да развива автомобила си. Не толкова от ресурса, защото ресурса на Ферари, на водещите отбори е приблизително един и същи. Но решенията, които се взимат, са различни. И едни решения могат да бъдат по-успешни от други. Както примерно беше на времето, когато да речем BMW, Ferrari въведоха Керс, в същото време Red Bull и Браун изобщо решиха да не използват тази система и постигнаха по-добър резултат. Така че при избора на решение по-скоро е важен подходът, който има всеки един от отборите. Дали Ферари могат да се окажат водещи отбор до година? Много е трудно да се предвиди от гледна точка на ресурси. Да, те имат ресурси, но от гледна точка на това, което се случва в отбора, най-вече в техническия му департамент, не можем изобщо да сме сигурни, че те вече са взели правилните решения, по които да развиват автомобила си и да постигнат по-добри резултати. А що се отнася до това дали има вероятност да са получили цялата информация по-рано, нещо в което, примерно, се подозират Мерцедес или имат такива подобни, как да кажа, теории на конспирацията, със сигурност няма такъв вариант, при който те да знаят повече за това какви точно ще са правилата от всички останали. Просто защото правилата се формират от група експерти и тази информация става достояние на всички в практически едно и също време. Просто Ферари не могат да имат предимство от тази гледна точка, защото правилата не се формират някъде в ФИА, нали, да изтече информация към един или към друг отбор по-рано, отколкото от останалите. Те се формират от самите хора в шесте водещи отбора, нали, в така наречената експертна група и така нататък. Тъй, че по тази гледна точка не би могло да се очаква някакво тяхно предимство. Нито пък от гледна точка на използването на аеродинамичния тунел повече в сравнение с останалите, защото отново рестрикциите по отношение на използването на аеродинамичния тунел остават. Фактът, че примерно Хас може да изследва някои свои елементи и тази информация да бъде ползвана и от Ферари, работейки по колата на Хас, примерно за 2017 година, би могъл да помогне, но в много малка степен, защото и тук има много строг контрол. Освен това, автомобила на Хас за 2017 година в аеродинамично отношение е малко по-различен от това, което се очаква да видим при Ферари, така че да, някаква връзка има, но тази връзка бихме могли да търсим и при много други отбори. Тъй, че пак едва ли кой знае колко много ще помогне всичко това на Ферари. Най-важното за промяната, евентуалната промяна с отношението на силите, ще бъде по-скоро генералните идеи, които вече са
така избрани от водещите отбори, върху които ще си изградят автомобилите им. Като при положение, че до година аеродинамиката отново ще има много по-голяма тежест в представянето на автомобилите, отколкото в момента се очаква по-скоро едно доближаване, още по-голямо доближаване, примерно на Red Bull до Mercedes. Но да видим дали ще се случи и дали някой от по-скромните отбори като Williams ще направи онези важни решения, които да го върнат в кръга на победителите. Така че има върху какво да се наблюдават процесите в момента, но пак казвам, едва ли можем да очакваме някаква подмолна специфична дейност, която да промени съотношението на силите. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.